Пиши се, за дифузията. Дифузията между цигарния дим, дим и въздуха. Значи, поради броновите движения и поради тяхните зигзагообразни движения... Човек се едва, че се да изпитва, така ли си хилиш? Да, не. И поради тяхните зигзагообразни движения, породени от бронови... Това е тази дума, бе! Породени... Какви движения? Бронови движения. Бромови. Браунови, браунови. Браунови. Може да се осъществи дифузия между вещества. Между димът и въздуха. Между дима и въздух. Може да следят двете молекули на дима и на въздуха. Обаче не веднага след като излезне дима от цигарата, ми по-нагоре. Когато се сливат. Не, веднага, човек. Уха! Веднага. Веднага става. Веднага. Добре, как става веднага? Веднага. Как виждаш сега в момента дима, човек, а? Как виждаш дима, ако веднага се сливат? Не, не виждаме сливането между двете вещества. Ай, те не се сливат в момента, бе, тъп, гледай, гледай. Сливат се, човек. Не се сливат, човек. Хубаво, що смяташ така. Кукле, обясни го с научно и ще повярвам, човек. Добре, нали ти обясних, поради броновите движения. Броновите движения представляват зигзагообразни движения на молекулите на въздуха и на разни други вещества. Зигзагообразни ли? Дифузията е сливането между... Преди се откача, обяснявам нещо. Дифузията е сливането точно между веществата, разбираш ли? Какви вещества е, човек? Примерно, нали така, нали сме вземали за пример чучени... Цигарния дим. Цигарния дим и... И въздуха, и атмосферния въздух. И ето и това е дифузия, човек. Поради броновите движения. Се образува дифузия. Обаче не става веднага тази дифузия. Не става веднага. Не става веднага. Не става. Виж сега, слушай, виж ли? Де? Човек не може да го видиш с просто око, разбираш ли? Как да го виждаш, бе? Ху, как ти виждаш ли молекулите на въздуха и на дима? Да, виждам ги. Виждаш ги? Да, това ги виждаш. А ти не ги ли виждаш, бе? Не, че кажа, че виждаш кварките, най-малките градивнички. Виждам молекули, атоми, човек, да, всичко виждам. Най-малките градивнички. Мадея, ма реально, ти се Да. Човек, остави го е сега, че на изпит човек се провали тук, що разбираш? А, провали. Да. Кажи ти също се провали, бе. Аз съм на изпит, бе. Ааа, бе, страшния Мариански. Янко, я обяснявай, човек, обясни. Обясни го по-подробно, не ми казвай с едно изречение, човек. Добре, има един френски учен, Браун, се казва, по моето име не го знам. Който опит в някакви, значи точно в водата бе сложил някакви нишки там, не знам какво. Финишки? Натриеви нишки? Не, някакъв прах, май натриеви нишки, точно така. Някакъв прах и образува и по това разбира, че постоянно веществата се движат и... Хаотично се движат. Хаотично се движат и с зигзагообразни движения. Какви движения? Зигзагообразни движения. Зигзагообразни движения. Зигзагообразни движения. Зигзаг. Поради това, между веществата може да има дифузия. Дифузията е сливане на две вещества едно в друго. Примерно, мога кой в това гъст, човек. Това ли е дифузия?